Казвам се Лилия Павлова, от град Ловеч съм. Посещавам господин Алексиев от 7-8 месеца и съм много доволна. Проблемите ми са доста, като един от тях е изместване в на ябълката, да, в таза. С известни процедури господин Алексиев ми е оправил. Имам защипване на седалищният нерв в кръста някъде, който съм лекувала в продължение, може би на 5-6 години, с много скъпи лекарства. И винаги проблема се връща. Господин Алексиев с неговите методи освободи този нерв и аз съм много благодарна, защото бях стигнала до там, че кръка ми блокира и както вървя, падам. Проблем имах и тук шип в шийните прежлени, където той също прави. Как е врата сега? Врата е чудесно, мога да се извивам навсякъде, въобще нямам без никаква болка. Но най-така за мен беше изненадващо, когато разбрах, че той може да ми помогне за зрителния нерв, който имам притискане на зрителния нерв. Оттам лявото ми око беше така свито и много, много проблемно. И господин Алексиев нещо с някакви там процедури, значи, на главата. Там освободихме, да, шийния прешлен. Да, освободихме шийния прешлен, ми тук нещо на главата. Да, той е точно, това е първи шиен прешлен. Така ли? Да. И оттам вече, дори само след еднократна работа по този проблем, вече се чувствам много добре. Окото ми е... Просто нямам думи да го обясня. Да, окото е свободно. Да, свободно, отваря се добре. Отворено е, свободно е, е много така приятно. Няма го това стягане. Тук имах обезчувствяване на тази част на челото ми. Беше, да, просто по безчувствено. Да, сега го няма това. Сега е всичко нормално и съм много. Много ви благодаря. Да.